Когато пуританите отиват в Нова Англия или в Америка, те отиват с мисията и дълбокото убеждение да създадат Божието царство на земята. Разликата с съвременната църква и с древната ранната църква е, че до голяма степен съвременната църква днес е наследила виждането за себе си, че е наследник на храма. Тоест място, което е специално, в което християните идват да се покланят. Сега, това е неправилното виждане, защото храма приключи с Христос. Храма беше в Стария Завет, храма беше при образ на Христа и с жертвата на Христос и с възкресението на Христос храма изчезна. Ранната църква всъщност е наподобявала синагогите. Всъщност тя е имитирала синагогите. И синагогите всъщност са били събрание на вярващите, в което целта на синагогите е да екипират светиите. И когато говоря за екипиране на светии, имам предвид, там се е разглеждало Словото, след което от светиите се очаквало те да излязат в обществото около нас и да променят културата. Тоест, те са получавали реални, практически насоки в тези синагоги. И когато говорим за синагогите, и ние виждаме и модела, който Павел описва, през цялото време се е насърчавало да се говори. Така че, когато аз днеска започна да говоря, може и да не ме прекъснете, но когато свърша, спокойно може да задавате въпроси. Никой няма да ви счете, че сте глупави, нито пък аз знам отговорите на всички въпроси. Да не говорим, че децата ми са на 6 и на 8 и все повече въпросите, които започват да задават, неприятни, в смисъл, че не можеш да отговориш с да и с не. Тоест, те започват вече да вдяват доста от нещата. Така че чувствайте се наистина свободни и не се притеснявайте да задавате въпроси и да дискутираме разни неща, особено тия, които чувате, защото предполагам, не ви познавам всички, но предполагам, че това, което днес ще ви кажа, до голяма степен ще доведе до конфликт във вашето мислене. Имам предвид, ще конфликтира с това, което вие имате като рамка за мислене, това, което досега всъщност сте вярвали, което няма нищо лошо. Ако някои от нещата, които ви кажа, се появи като конфликт в главата ви, спокойно, когато свърша, можем да го обсъдим и да видим защо е природен конфликт. Но отново ви казвам, никой няма да ви счете, че сте глупави. Напротив, аз ще се радвам да обсъдим нещата и наистина да се подготвим за този живот, да живеем така, както Словото ни казва. Сега, преди да започна към главната тема, искам да ви споделя една грешка, която християните днес масово допускат в църквите. И това е тяхното виждане за промяната на културата. Въобще, ако съществува такова виждане за промяната на културата. Знаете, че днеска църквите се смятат като убежища, като бежански лагери за християни, които просто да ги избавят в последния момент и да ги спасят. Да ги отдалечат от реалната обстановка около нас. Но там, където обаче има някакво виждане, макар и бегло за промяна, всъщност това виждане е в насока как да променим културата, но в смисъл да отидем да им светим, да вкараме добрия морал в културата, както в политическите слогани, нов морал в политиката. Примерно, оттам, ето ви един конкретен пример, нека да пратим децата си на училище, защото те ще светят. Те ще светят със своя пример, със своето подражание и по този начин ние ще донесем един нова култура или нова етика и нов морал в една институция, която всъщност би трябвало да бъде разрушена. Сега сигурно някъде към банките почнаха да звънят. Както и да е. Представете си Моисей да отиде в Египет и да каже: слушай, фараоне, тук съм за да светя. Тук съм за да ви донеса един нов морал в политиката, която Египет води спрямо робите. Сега, в крайна сметка, погледни, това е вашия актив, вие строите тази страна чрез тях,
бъдете така любезни, не ги бийте, не ги холете, дайте им свобода в неделя да се събират по храмовите, да се кланят на своя Бог, те ще бъдат мирни, те ще бъдат трудолюбиви, те ще бъдат покорни към властта. Сменете малко подхода, проявете любов. Представете ли си Моисей да отиде при фараон и да му каже: дайте да променим културата? Не, той отиде, защото явно Моисей беше пропуснал неделните часове в църквите, не беше добрият редови християнин, който да му каже, че трябва да се покори на властта, отиде и каза: пусни ми народа ми. И това, което Моисей остави след себе си, беше разруха. Пълна разруха. Той разруши една цяла цивилизация, изкара народа, им каза: аз ще ви вкарам сега в момента в обещаната земя, там където Господ ще съгради нова цивилизация. И какво каза Господ преди да ги въведе, за да съгради тази нова цивилизация в обещаната земя? Да унищожите всеки идол и да не се смесвате. Тоест, задачата, първата и основна задача на израелтяните беше да отсекат идеологическия извор, там откъдето езическата система черпише силата си в Ханаан. Затова те трябваше да започнат оттам. Но, ние виждаме, т.е. събарянето на един идол водеше до конкретни резултати, осезаеми резултати. Това, което направи Моисей в Египет, беше да отиде да се конфронтира с главния идол. И това беше фараон. Фараон беше Бог, който ходи по земята. Това беше гледната точка на фараоните. Бог, който ходи на земята. И Моисей отиде и конфронтира Бога. Той конфронтира идола и събори цивилизацията. И Господ ни каза: също ще направите в обещаната земя. Първото нещо, което трябва да направите, е да съборите идолите. Защото след себе си събарянето на идола всъщност води до една цивилизация. И днес това, което ние трябва да правим, е не да се опитваме да вкарваме нов морал в политиката. Не да се опитваме да вкарваме нов морал в училищата. Това, което ние трябва да направим, е да изградим една нова цивилизация. И да оставим старата цивилизация да умре. И този подход трябва да бъде навсякъде. За да се превземе това настоящо статукво, ние трябва да създадем една алтернативна култура. И това трябва да е култура, която си има своите училища, своите съдилища, своята икономика, своята представа за времето. И ранната църква направи точно това. Тя отиде в Рим. И това, което направи в Рим, е не да донесе нова политика или нов морал в политиката на Рим, ами директно конфронтира Рим. Рим отвърна на удара, както фараон отвърна на удара, защото нито един ходиш Бог на земята няма да остави себе си. Но резултатът днес виждаме какъв е. Че Рим в момента е просто артефакти, които се изследват от разни археолози. Тоест, една шепа християни успяха да съборят една цяла цивилизация и да изградят една друга цивилизация. И аз днес искам да ви покажа как създаването на една подобна цивилизация или християнска култура е възможно и това вече се е случвало. И това е основаването на Нова Англия или Северна Америка. Сега, комунистическите глупости или пропаганда беше, че хората, че там на времето са прехвърляли затворниците, нали? По някакъв начин затворниците в Америка са се трансформирали в такава мощна нация. Това беше пропагандата на комунизма. Това е далеч от истината. Как започва основаването на Америка? През 1630 година започва великата миграция към Нова Англия, т.е. към съвременната Америка. И започва с систематично колонизиране на тази Северна Америка. От англоговорящи под ръководството на Джон Уинтроп, първия управител на Масачузетската колония. Сега, преди това обаче има два опита да се колонизира Америка. И двата се провалят. Само че благодарение на техните провали, всъщност Уинтроп осъзнава грешките, които останалите са допуснали, и на третия път е успял.
Първият опит е през 1606 година, когато група заселници, забележете през декември от Англия, тръгват към Джеймстаун, Вирджиния. Само че грешката, която допускате е, че вместо да минат през прекия път, а всъщност прекия път не е бил лесен, трябвало да се борят с бурите на Северния Атлантик, но пък да пристигнат на време в Америка, за да могат да засеят, да изорат, да засеят, после да пожънат. Всъщност те избягват този кратък път и тръгват на юг, като започват да посещават различните екзотични островчета, преди да тръгнат да пристигнат в Америка. И когато пристигат в Америка, те вече пристигат във време, когато е твърде късно засеяни. Провизиите са изядени и в резултат на което от 144 човека, които са отплавали, само 38 остават живи до края на 1607 година, без да оставят нито един наследник. От глад тия хора са яли книги, обувки и са пили кръв. Сега, освен неподходящия момент, в който те стъпват в Америка, първите заселници всъщност са били и неподходящите хора. Хора, които са търсили приключения и скитници, които са били събирани по улиците на Лондон. И насила изпратени във Вирджиния. По-късно Уинтроп ги нарича необуздана тълпа, шлаката на земята. И когато капитана ги кара да работят поне 6 часа на ден, това, което те правят е да го махнат и да го свалят от управлението. И освен това, тези, които ги изпращат, им дават заповеди да търсят злато и сребро. Не да се съсредоточат върху производството на храна, за да оцелеят, но да търсят злато и сребро. Естествено, цялата организация е била построена пирамидално, т.е. най-отгоре към дъното. Това, което днес, между другото, виждаме в управлението на едно централизирано управление в държавата. Същото централизирано управление беше в Римската империя, същото централизирано управление беше и по времето на фараон. Фараон най-отгоре като бог, всички останали получават заповеди от него. През 1620 година се отправя нова експедиция. Това е експедицията на пилигримите, които тръгват към Плимутската колония. Сега, въпреки че се справят малко по-добре, цялата организация отново прилича на фарс. Не вземат никакви животни или коне, въпреки че целта е да основат фермерско общество. Не взимат оръжия и като първата група от заселниците, и тук има разнородни типови хора. Едните са били пилигрими, пилигримите са отцепници от пуританското движение в Англия, а останалите, които всъщност са били мнозинството, са били наречени странниците. Отново хора, които са били събирани на случайен принцип. Няколко има желание, приключения, злато, сребро, идвайте. Сега пилигримите тръгват с 2 кораба. Всъщност те приготвят 2 кораба и ние най-вероятно сте го чували, най-известният от тях е Мейфлауър. Има и филмчета за него, другия е Спидуел. Сега заради проблеми с кораба и от опасност от потъване, само Мейфлауър тръгва на път. И когато достига до брега на Америка през декември, се оказва, че лодката, с която трябва да ги отведе на брега, е повредена и всъщност им отнема около 1 месец, за да поправят лодката, за да въобще да достигнат брега на Америка. След това се налага да строят къщи и едва март месец последния пътник слиза от кораба. След 3 месеца половината от тях, включително и техния управител Джон Карвар, умират. И сега тук започва успеха. През 1630 година тръгва друг кораб, Арбела. И на него се намират пуританите. Предния път говорихме за пуританите, говорихме за медиите, говорихме как са създали са тръгнали първите им опити да създадат и да променят обществото в Англия. И тази експедиция всъщност се увенчава с успех, за разлика от предните две. Пуританското движение започва на островите, на днешна Великобритания през 1560 година, когато членовете на Англиканската църква всъщност решават да се очистват от всякакви следи от римокатолическото си минало. Всъщност те дори възстават и срещу Чарлз I, срещу краля.
Сега, защо обаче тази експедиция успява и заселва пуританите окончателно на континента, предните две се провалят? Сега, отговорът е, че в себе си пуританите са съдържали в себе си 4 важни и критични характеристики, които са били необходими, за да се установи или да се построи една нова алтернативна цивилизация. Една алтернативна култура. Сега, за разлика от виржинците и пилигримите, първите две експедиции, пуританите са били образовани и богати. Спомняте си Уинтроп какво казва за първите. Шлаката на земята. За разлика от тях, пуританите са били образовани и богати. Това малко може да ни накара да си помислим, трябва да ни накара да си мислим, че всъщност е невъзможно да построиш една цивилизация без да имаш образованието и без да имаш капитала за себе си. Защото не случайно на времето са наричали евреите народа на книгата. Защото през цялото време народа на книгата или Библията насърчава членовите си да бъдат образовани в света. Защо? Защото целта, когато Господ създаде човека, по Божия образ и подобие беше да завладее земята, да упражнява господство. Това е Божия образ и човека, Божия образ в човека. Да упражнява господство. Само че за да упражняваш господство и да трансформираш тази земя, ти трябва да имаш знание. Ти трябва да имаш знание как да вземеш пясъка от плажа и да го превърнеш в чип, който да бъде вложен в компютъра. И библейската култура насърчава християните да учат. Не да се занимават с лесни неща, но да бъдат хора, които знаят как да се задълбочат, знаят как да изследват света около себе си и как да го трансформират. Тоест от нас се очаква, или от поколенията, ние сме загубена кауза, но от нашите поколения се очаква да излязат бъдещите инженери, химици, хора, които ще покорят този свят. И знаят как да променят този свят. Образовани и богати. За период от 13 години пуританите инвестират в Масачузетската колония равностойността на над 40 милиона днешни долара. И над 16 кораба тръгват за Нова Англия. И флотилията взима всичко, което им е необходимо. Спомняте си, първите две експедиции са били фарс. Но вижте тая. Взимат сапун, свещи, инструменти, стомана, желязо, дрехи, обувки, мебели, стада с животни, коне, фураж за добитъка, молитвеници, библии и над 46 000 литра бира. Защото на дълъг път водата става кисела. Не защото са били пияници. Но бирата е важна част в построяването на една нова цивилизация. Над 1000 човека биват привозани на кораби до новата колония. И това биват, между другото, само пионерите. Между 1630 и 1640 година над 200 кораба привозват над 14 000 човека, като внимават тези хора да бъдат, забележете, с определени умения. Няма го принципа да съберем тълпата в Лондон, която да я пратим да създаде новата култура. С определени умения, т.е. търсили са кадри, търсили са специалисти. И отново, само библейския възглед за света може да ни накара да бъдем специалисти в нещо. Няма да го намерите при будистите, няма да го намерите при хиндуисти, няма да ги намерите в исляма. Всички тези общества, включително и останалите езически общества, са консуматори, великите консуматори на това, което Запада произвежда. А ние виждаме в момента как Запада била създаван. Първите кораби, забележете, качват щавачи на кожа, такачи, риболовци, фермери и зидари по 2 от всеки.
производители на дрехи, свещари, медникари, военни офицери, лекари и шивачи по 3 от всеки. И сега, оръжейници, тия, които произвеждат оръжието, хлебари, ковачи, месари, дърводелци, обущари и търговци, искам да наблегна и на търговци, забележете, оръжейници и търговци по 5 от всеки. Освен това, обикновените търговски кораби, които всъщност са били използвани по това време и които първите 2 експедиции са ползвали, нали, са били изоставени. И те ползват средиземноморски винени кораби, поради проста причина, че на тях няма гризачи. Няма мишки, което ги спасява от болестите. И бирата, естествено. Сега, това, което ще го кажа следното, аз искам да не го запомните, може да си го татуирате на челата. Или на дясната ръка. Когато пуританите отиват в Нова Англия или в Америка, те отиват с мисията и дълбокото убеждение да създадат Божието царство на земята. Като в същото време пуританите, бивайки вече търговци, са очаквали възвръщаемост на вложения капитал, очаквали са печалба. Забележете, първо отиват с дълбокото убеждение, че те ще създадат Божието царство на тая земя и като търговци, влагайки капитал в това Божие царство, те очакват да си приберат обратно вложенията или инвестицията с печалба. Така се създава култура. Днес, ако попитали един редови християнин какво е Божието царство, ще ви изречех стотина магически обяснения, как царството е вътре в сърцето на човека, как ние сме победители в духа, как най-в-добрия случай царството може да го видим в семейството или в църквата, но не и в културата. Нито пък в политиката, нито в бизнеса. Всъщност всички тези неща не са изражение на Божието царство. Просто Божието царство е там някъде в главите на християните. Божието царство е цивилизация. Затова бяха преследвани апостолите на времето. Затова ранната църква беше разпълнена на кръст. Много пъти сме го казвали. Императорите са искали да създадат храм на Христос като новия Бог и той е бил добре дошъл до момента, в който ранната църква казва, ние имаме друг Бог, на който ще се покланяме, друг управител, друг цар, защото цар, между другото, е земна политическа титла. И това ограничено разбиране за Божието царство създава и ограниченото разбиране на днешните църкви, които са се свили помежду си, нали, са превърнали в едни култове. Един култ, който в неделя се събира, да се поклони. Там, нашата вяра просто трябва да бъде свита в сърцето. Тия хора са го нямали това разбиране. Нямали са това изкривено разбиране. Тия хора са отишли да създадат Божието царство на тази земя. С абсолютно всичките структури, вие ги виждате, което ви ги изброих. И в същото време, бивайки търговци, те са очаквали възвръщаемост на техния капитал. Каква беше притчата за талантите в Новия Завет? Христос отиде и раздари на единия един, на другия 2, на третия 5 таланта и каза, аз заминавам. Вие търгувайте, докато ма няма. Господи, ни живее в последно време. Зле, инфлацията, това, онова, има голям риск да правиш бизнес. И когато Христос се върна, какво каза? Дайте да видим какво сте направили. Отиде първия и каза, аз имах 5, ето ти още 5. Браво! Аз имах 2, ето ти още 2 спечелих, браво! Третия какво каза? Ти ми даде един, мен ме достраша да не го изгубя, защото ясно е било, че не е бил глупав. Ясно е виждал проблемите и рисковите около себе си, но отишъл да го зарови. И Христос какво му каза? Добрия Христос. Знаеш че жена там дет не сея. Знаеш че съм зъл и лош, защото това му каза слугата. И това го каза добрия Христос. И какво му каза Христос? Вземете му капитала и го хвърлете в тъмницата. Там, където ще бъде скърцане на зъби.
Ако това ви е трудно да го възприемете, имайте предвид, че това масово се проповядва, не се проповядва по църквите. Всъщност проповядва съвсем различно нещо. И така, кои са тези 4 основни характеристики, с които пуританите създават един нов, непознат до тогава свят, една нова алтернативна култура? Първата характеристика, както казахме, е убеждението, че целта на живота е да се установи Божието царство на тази земя. Значи, вашата цел на живота не е как да напуснете този свят. Вашата цел на живота не е как да спасите душите на останалите, но Христос каза, първо търсете Божието царство и Неговата правда и всичко останало ще ви бъде дарено. Да търсим Божието царство. И тези хора са вярвали и са били убедени, че целта, забележете, защо съществуваш? Детето идва и те пита, тате, защо сме на тази земя? Единственият отговор библейски, който може да му кажете е да установим Божието царство на тази земя. Не да излезем, не да избягаме, не да я напуснем, да го направим. Тоест да създадат едно идеално общество на земята, както в материалната, така и в духовната сфера, забележете, чрез упорита физическа работа и чрез прилагане на интелигентност. Работа. Мръсна дума в църквите днес. И забележете, желанието да се установи Божието царство на земята се вижда ясно в една от проповедите на Джон Уинтроп, който казахме е първият управител на колонията, която той проповядва пред пуританите преди да отплават през 1630 година. И той казва така, Нова Англия или Америка трябва да бъде град на хълм. Днеска, което е изоставено масово в църквите. Град на хълм. Цялостен библейски мироглед. Ние ще бъдем за пример на околните народи. Ето начина, по който ние ще живеем. Когато Моисей въвеждаше израелтяните в обещаната земя, той какво каза? По какъв начин останалите народи ще ви познаят? По какъв начин те ще разберат, че вие сте вярващи? По какъв начин? Моисей им каза, спазвайте закона. Бъдете град на хълм. И когато останалите ви погледнат и кажат, кой е този Бог с тези повеления, с тия заповеди, с тая развита култура. Тези хора, вижте, той им казва, ние трябва да бъдем град на хълм. Цялостен библейски мироглед. Да научим народите как да живеят. И това е всъщност, което Христос остави като последни думи. Отидете и научете народите. И кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух и ги научете какво? Да пазят заповедите. Научете ги да пазят заповедите. Научете ги как да направят истинската цивилизация. Научете ги, че Исус Христос е Господ на всяка сфера на нашия живот. Научете ги за господството по Бога. И сега интересното е, че идеята за установяването на царството на тази земя идва от една друга идея, която света губи, но реформацията възстановява. И това е идеята за поклонението. Сега, каква е нашата идея за поклонението в църквите? Масовото е, че 6 дена работим, на 7 ден идваме да се покланяме на Господ. Няма такова нещо в Библията. Какво ни казва заповедта? 6 дена работим. И 7-я да починем. И 7-я да починем. Тоест, това, което пуританите и по-късно реформацията вярва е, че всъщност поклонението към Бога е от понеделник до неделя. Нашата работа тук на тази земя във всяко едно отношение е поклонение към Бога. Не в църквата, на работа. Когато мъжът си храни семейството и работи, той се покланя на Бога. Когато си върши съвестно работа, той се покланя. Когато майката си гледа децата и домакинството, тя се покланя. Неделя е ден за почивка. Да, ние се събираме, да, затова са били синагогите да се инструктират, но това е поклонението. От неделя до понеделник.
И, както казахме, те не са вярвали в този капсулиран вид на Божието царство. Просто ограничено само до неделята, но навсякъде. И забележете, чрез всяка наша работа, професия, дейност, както казахме, домакинска работа, ние строим Божието царство. И всяка наша дейност е също толкова свята, колкото и дейността в неделния ден. Нещо интересно. Манията за качество в производството. Всички ни търсим качествени стоки. Сега, не може да обясните манията, или т.е. преследването на качеството в производството просто в рамката на мотива, нали, да гониш печалба. Качеството се обяснява в търсене на Божието царство на тази земя. Тоест, всеки път, когато един продукт е усъвършенстван, всеки път производителът търси Божието царство на тази земя. В една статия списание Икономист казва следното, че Google е мотивирана от пуритански фанатизъм с желание да промени света и да го направи по-добро място. Един посетител в главния офис на компанията споделя, че се е чувствал в компания на мисионери. А друг казва, че Google е религия, представяща се за компания. Сега ви давам съвсем малък пример. Но когато осъзнаем, че нашата всекидневна работа, нашите задължения, нашите раздарени таланти, които Господ ни е останал, всъщност са нашето поклонение пред Бога, едва тогава можем да променим културата около нас. Всяко нещо, което ние правим на тази земя. Втората характеристика, която пуританите използват за създаване на цивилизация, забележете, е склонността за упражняване на механични умения. Сега, известният английски философ пуритан Сър Франсис Бейкън казва следното. Той, между другото, пише върху важността на механичните изкуства. И според него 3 неща правят една нация велика. Първото е плодородната почва, второто е заетите работилници и третото е лесният достъп на човек и стоки от място на място. И той казва, всички тези 3 неща зависят от инструментите, изработени от човека. Даже в едно от есетата си, Франсис Бейкън хвали 3 наскорошни за своето време изобретения. Изобретението за принтиране, барута и компаса. И на времето човека не е бил оценяван по това кой откъде е, и откъде идва и кои му са били родителите, бил оценяван на какво той е бил способен. До голяма степен, все още може да видите в Америка, фамилиите на хората всъщност идват от това, което те са работили, от тяхната професия. Маргарет Тачър. Тачър всъщност баща я е правил, или нейните предци всъщност са правили сламените покриви в Англия. Джон Смит, Джон Ковача. И всъщност желанието да си отцапат ръцете и да се занимават с механика отличава пуританите и наследниците им от останалите европейски нации от самото начало. Сега днес можем да кажем, че всъщност можем да поставим още едни умения до механичните. На времето са го нямали, но днес другите умения, които са важни от механични, това са софтуерните. Все повече компютрите и роботите напредват. Така наречената Сицилиева долина в Америка. И не случайно една друга нация днес се нарежда на второ място след Америка като стартап нация. Или т.е. нация, в която има страшно много нови фирми, които всеки ден излизат нови иновативни неща, нови фирми, нови хора, млади, които се спускат в бизнеса. Знаете ли коя е тази другата нация? Израел. Случайно. Нали? Аз имам един въпрос. Кой според вас е докоснал и е променил повече животи на тази земя? Майка Тереза или Бил Гейтс? Бил Гейтс. Майка Тереза е докоснала животи на по-късна си от Бил Гейтс. Защото са
различни сфери. Джон Котън, това е между другото един от най-ярките пастори в Нова Англия и в колонията, сега това го забележете какво казва той, за какво проповядва. Нещо, което между другото се проповядва навсякъде в църквите. Проповядва за връзката между занаячийството и светостта. Тук мога да кажете, моля, най-ярките проповедници, един от най-ярки Джон Котън проповядва за връзката между занаячийството и светостта. Работата и светостта, наблюденията и действията, всъщност през цялото време са били свързани в неговите проповеди. Виж, например, той твърди, че е позор за един майстор да върши повърхностно своята работа. Или с други думи, той не е свят. Качеството е библейска идея. Забележете, в нациите, които са били управлявани от антибиблейски възгледи, комунизма, социализма, тиранията, качество няма. Защото качеството е библейски възглед. Защото качеството, занаячийството, професионализма и святостта са взаимно свързани неща. Днес какво е посланието на църквата? Колкото от 7 дни, 10 дена трябва да прекарвате в църквата, за да сте по-святи. И ако ходим на евангелизация, зарязвате работодателя, отиваме да спасяваме души. Виждаме култови, виждаме разни секти, виждаме разни идиотизми по църквите, но не и това, което създава цивилизация, търси Божието царство и създава култура. Дори виждаме, че великите социалистически нации, като Русия, примерно, използва колите и въоръжението на враговете си. Всъщност атеиста трябва да седне, как казва Ван Тил, в скута на баща си, за да му зашливи шамар. Че дори да седнат и да разсъждават, атеистите трябва да стъпят на библейските презумпции. Че най-големите борци срещу капитализма използват капиталистическите инструменти, за да пишат против капитализма. И забележете, пуританите намират оправдание за своята работа в Библията. И те са вярвали, че са задължени да експлоатират този свят за своя собствена облага и за Божията слава. И за да направят това, те са имали нужда от инструменти, за да обработват физическия свят и са имали нужда от умения, за да използват тези инструменти. Забележете, през цялото време тези хора са учили как човек да работи, да успява, да строи царството и да служи на останалите. И от тук идва и почитта към занаячийството. Почет, която се простира и до самите инструменти. Един от ранните имигранти казва, че дори на ръчната количка трябва да се гледа с уважение и с почет. Сега, другото, което искам да запомните. Първото беше, каква беше целта на живота? Божието царство. Другото, което искам да запомните, това, което пуританите са вярвали. Пуританите са имали оптимистичен възглед за бъдещето на обществото. Нещо, което другите нации не са споделяли. И който възглед е бил съчетан с убеждението, сега го запомнете, че проблемите съществуват, за да бъдат разрешавани. Пак ще ви го прочета. Пуританите са имали оптимистичен възглед за бъдещето на обществото. Нещо, което другите нации не са споделяли. Който възглед е бил съчетан с убеждението, че проблемите съществуват, за да бъдат разрешавани. Първият управител на колонията Уинтроп, за който говорихме, лично тръгва и работи с двете си ръце, като по този начин иска да е сигурен, че няма и един човек в цялата колония, който да стои и да не работи. Истински съвременен фултайм пастор. Или политик. Цял ден стоял в офиса и клатял краката. И когато умира, откриват кутия с дърводелски инструменти измежду нещата, които Уинтроп оставя. Много от ранните президенти на Америка остават занаячии по сърце.
Томас Джефърсън пише до свой приятел, че е толкова потопен в земеделието и производството на перони, че е изключил политиката на цялото ума си. Бенджамин Франклин, освен че подписва декларацията за независимост от името на Пенсилвания, но този човек изобретява двуфокусните лещи, грамоотвода и желязната пещ. Макс Вебер го описва като пример за протестантска етика. Една от причините американците да са запалени по колите в началото на 20-те години е, че всяка събота сутрин те могат да се пъхнат под колите си и да ги ремонтират. Един от президентите на голяма компания си прави ВИК-то сам вкъщи. И след което държи това да се напише в официалната биография на компанията. Това показва, че е истински американец за разлика от европейските си колеги. Но това мислене идва от пуританите. Трета характеристика, за да се създаде една нова нация. Това е моралният възглед, който подчинява интересите на личността под тези на групата. Сега, нямам предвид комунизма или социализма или всяка една от тези изми, които подчиняват и обезобразяват хората в една маса под един тираничен лидер, който стои отгоре. Всички останали са претопили. Нали? Просто живеем заради всички останали. Не е в този смисъл. Сега това, което пуританите правят е, че успяват да подчинят интересите на личността на тези под групата. Но забележете отново, на базата на Божия закон. Нямам предвид кибуците, които са реален пример, без дори да има насила наложен комунистически възглед за създаване на едно общество. Кибуците в Израел, когато нацията Израел съвременният Израел бива основан, кибуците са първия опит да се направи със социалистическо мислене. Никой не ги тика в тия кибуци, те се организират под формата на групи и започват да живеят. Всички да бъдат, всичко, което се произведе, на всеки му според нуждата и всеки според способностите си дава. Кибуците се провалят тотално. И младите започват да напускат. Защото под групата не можеш да живееш. Но пуританите успяват, но забележете как успяват. На базата на проповеди, на базата на това, което Библията ни казва как да живеем. И най-вече не с обезобразяване на човека. Напротив, стимулират хората да работят, Божия закон осигурява наследството да бъде прехвърлено на децата, а не на комшията. Хората имат стимул да работят. Има една много добра книга, която може да прочетете, която между другото, доколкото знам, е била подарена на времето и на Станишев. Това са пуританските икономически експерименти. Най-интересното е, че пуританите в началото се улисват по идеята на социализма, когато тръгват да работят под масата на групата и глад ги гони до дупка. В момента, в който те освобождават пазара и оставят на хората сами да работят и парчетосват земята между хората, започват да изнасят продукция. И оттам идва, между другото, аз съм говорил върху това нещо, деня на благодарността и запойката. Но ако не се сеща, някой друг път пак ще говорим за това. Сега, пуританите правят разлика между общество и между тълпа. Тълпата не е компания, не са лица, просто лица. Любовта е била свързващата единица, но на базата отново на закона, не е някаква чувствена любов. И сега Уинтроп развива това в една от проповедите си, която се отнася за пътуването с един от корабите, Арбела. Той казва следното: за да се избегне корабокрушение и за да промислим за идните поколения, ние трябва да се свържим заедно в тази работа като един човек. Да желаем да ограничим себе си от удоволствията, заради нуждата на останалите, да направим състоянието на другите наше собствено, да се раздаваме заедно, да скърбим заедно, да работим и да страдаме заедно. Идеята е била да се създаде царството. Тук има и нещо друго, между другото. Да се ограничим себе си от удоволствията. Това е тема за цяла проповед. Защото днес човека, който умее да се ограничи от удоволствието за бъдещи придобивки, са един от най-успешните хора.
Едни от най-бедните общества или най-бедните групи в обществата, като примерно да кажем циганите, са именно защото те не могат да ограничат себе си в момента за дадено удоволствие заради бъдеща придобивка. Аз искам телефон, искам го сега, ще отида и си взема заем. Аз искам телефон, е разумният библейски отговор. Добре, аз ще работя, ще спестя и като дойде време, аз ще го купя. Нашия голям проблем днес е, че ние не желаем да загубим живота си. За да го намерим отново, така както ни казва Библията. Ние искаме да изгубим живота си в семейство и да го намерим примерно по-късно в нашите деца. Майките ни желаят да загубят живота си в хоумскулинга, за да го намерят по-късно в децата си, примерно. Хората ни желаят да загубят живота си за царството. Те просто искат да се живеят това, което е. Само че иронията е, че когато човек се опита да запази живота си, той го губи. Аз сега ще живея. След 10-15 години започва да се видят резултатите. Ние искаме да създадем цивилизация. Как да я създадем? Как да поставим интересите на останалите пред нашите собствени? Ако ние не искаме да поставим, примерно, интересите на нашите деца пред нас самите. И четвъртата способност, всъщност четвъртата критична точка за изграждане на цивилизацията е била да се способността на пуританите да съберат, да подтикнат и да наредят финансови, материални и човешки ресурси към една единствена цел в по-голям или в по-малък мащаб. За да накараш едно общество да бъде единно, се изисква способността в крайна сметка да го организираш. Уинтроп, между другото, е бил някакъв гений. И най-интересното е, че всъщност истористите казват, че той дори не е бил част от аристокрацията. А на времето да бъдеш част от аристокрацията е било страшно важно. Не знаят как и по какъв начин Уинтроп всъщност организира пуританите и става първи управител на колонията, въпреки че той не е аристократ. Но е бил гений. Сега, тая черта на пуританите да организират обществото е била изобилно притежавана от тях. И един историк на име Пери Милър казва следното. Пуританите са се движили на групи, установявайки се в цели общини, упражнявайки твърдо ръководство над всички единици. Организаторите на пуританското общество на Нова Англия не са мислили за обществото като съвкупност от единици, но като организъм, функциониращ за определена цел, като всички части са подчинени на цялото и всеки член допринася с определен дял и всяка личност с определен статут. Тоест, в това общество връзката между религиозната доктрина, това, което са учили, между уменията, между социалния възглед, как да се изгради обществото, всичко това определя възгледа, че материалния, земния свят трябва да бъде експлоатиран и неговите части трябва да бъдат използвани да се построи Божието царство. Най-интересното е, ранните калвинисти не са вярвали, че доброто държание ще заведе човека на небето. Те са вярвали, че едно морално общество обаче, забележете, морално общество, един морален народ ще държи Божия гняв надалеч, пощадявайки Нова Англия от глад, епидемии, войни и други колективни проклятия. Те са имали вяра в причинно-следствената връзка. Това, което Стария Завет ни се казва. Господ казва, покорете се и аз ще ви благословя. Се покорявайте и аз ще ви унищожа. Забележете, те са казвали, да, ние ще бъдем добри. Това няма да ни отведе в небето, защото Христос е този, който ни отвежда на небето. Но когато ние сме добри, когато ние сме морални, това ще държи Божия гняв надалеч от нас. От глад, от епидемии, от войни и други колективни проклятия. И забележете, те са вярвали, че това е можело да се постигне само чрез спестяване, здравомислие и производство. И това са били най-големите ценности на пуританите. Спестяване, здравомислие и производство. И сега, вижте как са гледали те на себе си. Те са гледали на типичния пуритан, като на себеизпитваш се, себеконтролираш се, на практика аскет,
чието битки обаче не са спечелени в манастира, но на бойното поле, в кантората и на пазара. Описвайки Бог като великия, който възлага задачи на другите. Забележете, Бог, който възлага задачи на другите. И Калвин търси и се оглежда за задачи, които да бъдат изпълнени. Сещате се, преди малко говорихме за проблемите. Кой е Господ? Забележете възгледа, който имат за Бога. Бог, който раздава задачи. Калвин се оглежда за задачи, които хората да изпълнят. Къде са тия задачи? В кантората и на пазара. Какво е необходимо? Инструменти. Какво е необходимо за тия инструменти? Умения. Какво е необходимо за тия умения? Образование. Калвин също каза следното: откъде идват приходите и облагите на един търговец, ако не от усърдие и от трудолюбие? Тема, която между другото е една от прокалнатите в църквите. Той е бизнесмен, мошенник. И ние очакваме една такава нация да просперира. Няма да просперираме. Ние сме консуматори. Ние сме и далеч зад идеите на Божието царство. Ние сме някакви културно-масовици от култ. Калвин Кулич, един от президентите на щатите от 1923-29 година, казва, че отличителният белег на службата, на това какво можеш, какви са твоите умения, е единственото условие за допускане до нашата аристокрация. А за да се случи това, те трябва да пораснат и да пораснат, те трябва да се научат да се покланят. Как се покланяха пуританите? Чрез работата. Днеска обаче, като кажем хваление, поклонение на китарките. Дрън, дрън, и ние очакваме да променим нацията. Забележете, Кулич каза и следното: човека, който строи фабрика, строи храм, а човека, който работи там, се покланя там. Сега ще ви дам един интересен пример. Нито една латиноамериканска страна не може да бъде описана като просперираща. Стабилна или пък демократична. Но през 1920 година една група менонити бяга от сталинска Русия. Знаете, Сталин като идва на власт, добрия Чичко Сталин, който в момента е изографисан, дори на икони му се кланят, подгонва всички. Тая група менонити бяга и се установява в парагвайската пустиня Чако. Менонитите всъщност са основани от бившия католически свещеник Менно Симонс. Може да напишете менонити в интернет, ще разберете повече, но не, това не интересува. Сега, живота в Чако, в пустинята е тежък, защото е празна, защото пустинята е незаселена и защото е пустиня. Температурата надвишава 45 градуса по Целзий. Водата е оскъдна, земеделските култури загиват и 1/10 от първоначалните заселници умират. Тези заселници обаче притежават и 4-те характеристики на пуританите, и то в пълнота. Чрез здрава работа превръщат пустинята не само в плодородна земя, но в агрокултурен център на западащата парагвайска икономика. И в момента менонитите контролират 80% от млечната индустрия в Парагвай и контролират износа, и то процъфтяващ износ с говеждо месо. Средният доход в обществото на менонитите е 3 пъти по-висок от средния доход в Парагвай. В една финансово корумпирана култура те са известни със своята честност. Забележете, със своята честност. И в момента 3 ключови поста в правителството принадлежат на менонитите. Министъра на финансите, управителя на тамошния НАП и съветника по икономическите въпроси към президента са на менонитите. Значи, можело. Може и в една пустиня. Така че, когато имаме тези 4 характеристики и когато нашето убеждение е, че ние сме богоизбран народ, се въплати в нашите дела, в нашата работа, и когато видим
започнем да гледаме на проблемите в нашия живот като на възможности, като на задача, която Бог е изпратил и ние трябва да се огледаме за тия проблеми, а не да бягаме от тях, нали? И когато се научим да гледаме на проблемите като на съществуващи, защото те трябва да бъдат разрешавани, и когато спрем да гледаме на Бога като на самотник, който толкова много иска да се приказва с нас, нали? И започнем да гледаме на Бог, който раздава задачи, и започнем да се оглеждаме за тия задачи около нас, и когато нашето поклонение се прехвърли в нашите офиси, в нашите кантори, в нашия бизнес, в нашия пазар, в нашето семейство, и когато се научим да умираме и да поставяме Божиите интереси над нашите интереси, едва тогава можем да видим Божието царство и Неговата правда на тая земя. Земя. Амин. Амин. Амин.